Политическите теми отново задочени спорове между управляващи и опозиция по темата антикорупция. От ГЕРБ обвиниха червените, че преписвали от техния законопроект. Левицата пък определи идеите за борба с корупцията на ГЕРБ като имитация. След като вчера президентът поиска да се вземе най-доброто от двата проекта в общ закон и БСП и ГЕРБ изразиха резерви. Днес правителството е на Бойко Борисов, утре ще е наше. Законът е принципен. Този, който краде от 4 тона суджук до няколко милиона в НДК, ще си назначава хората, които ще го контролират. Къде е принципа в това? След управлението на тройната коалиция, те приеха закон, с който оневиняват всяка корупция в държавата. По време на техното управление. За да има съгласие, и двете партии поставят условия. Аз не съм ги чул те да излезат и като в църквата да кажат: отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Три пъти да излезе госпожа Нинова да се отрече от сатаната, сиръч от закона си 2008 година и да каже: сега вече като сме се отрекли и сме чисто нови, предлагаме този закон, тогава с радост ще се. Ще го направим при три условия. Първото, този орган да се занимава с разследване. Този орган да се занимава с престъпления, корупционни по високите етажи на властта. Да има председател назначен от президента на република. А иначе опозицията отново повтори аргументите си, че законът на ГЕРБ няма да е ефективен, защото не залагал на разследване, а само на констатации за корупция. Управляващите предлагат поредната имитация на борба с корупцията за отчет пред предстоящия мониторингов доклад. Законопроекта на БСП, който лансират и който обсъждат, около 70-75% той е механично преписан от този, който в момента се осъжда от страна на ГЕРБ. Антикорупционното законодателство се превърна и в повод за съботен инструктаж в партийните редици. На парламентарната група. С БСП няма да влизате в спор за антикорупционен закон. Една партия, скъпи мои, се оценява, когато е на власт. Не когато е опозиция. В такъв момент се намираме другарки и другари. Или започваме истинска борба с корупция. Или за пореден път има имитация. Народа няма да го разбере и ще помете всичко. Предстои всички законопроекти да бъдат обсъдени в следващите седмици в парламента.